Търговията с болни е факт. Близо 400 болници у нас се борят за здравноосигурителните ни вноски. Бюджет, който вече е над 3 милиарда лева и никога не стига. Пациентът носи пари. Така действа системата. Карат ли линейки пациенти срещу заплащане и защо болници сключват договори с общо практикуващи лекари за насочване на пациенти? Аз съм Генка Шикерова. Вие гледате разследване и търговия с болни. България е на първо място по брой болници на глава от населението в Европа. Но и начално място по смъртност. Парите за здраве се увеличават всяка година, но никога не стигат. Болниците са търговски дружества и трябва да печелят. Принципът – повече пациенти, повече пари. Целта – нашите здравни вноски. Средството – клиничните пътеки, които никой не знае как се остойностяват. Директна оферта за директна болница. Те не ни откараха в възможно най-близката болница, където ние живеем. Линейките водят в определени болници, на които и се плаща на линейките 100 лева. Да, това е публична тайна. Благодаря ви да се смирите, така по-лесно да преодолеете загубата на вашата майка. Преди няколко месеца майката на Мариана Ганева пристига в София, за да помага на дъщеря си в отглеждането на малко дете. Един ден семейството я намира паднала на земята. Викат линейка. Когато пристигна лекаря, направи преглед така първичен, сложи обезболяващо и започна да умува на къде ще я караме. Когато попитах ще отидем ли в Пирогов, той каза, че там заради ремонтите е по-трудно достъпна болницата и сега ще видим къде ще отидем. И започна от личния телефон да върти на други лекари, предполагам от други болници, къде може да отидем, за да е включен рентгена, да се направи снимка. И на 2-3 пъти не успя да се свържа с някого. И последния път успя и се свърза с лекар в болница и тръгнахме натам. И когато отидохме там, се оказа, че рентгенът им в момента не работи. Изключен е и ще работи на сутринта. Ние отидохме към 10:30-11, тя до сутринта не беше снимана все още, но не ни изпратиха към друга болница, за да бъде направен рентген. Принципът, на който трябва да се карат спешните пациенти, е най-близкото лечебно заведение, в което може да бъде оказана помощ. Миналата година издадахме заповед, че пациента се кара в най-близкото лечебно заведение до мястото, където е намерен. И това се следи с GPS-ите, които са поставени в линейките. По неясни причини линейката с майката на Мариана, която е в столичния квартал Хаджи Димитър, не отива в ИСУЛ, подминава окръжна болница, София Мед, не поема към желание от пациента Пирогов, а се озовава в ортопедична болница Витоша. В обяснението до медицински одит, лекарят изпълнил повикването, пише: макар и дълъг, пътят до там е по-равен. Лекаря от бърза помощ, какво си говореше, на какви разговори станахте свидетел в момента, в който проверяваше къде точно да бъде закарана майка ви? Кой е на смяна, да си научат графиците, да не стават грешки, да знаят кога да търсят лекаря, който е на смяна в съответната болница, да може да бъде, предполагам, там транспортирана, за да ѝ окажат съдействие. Вие подозирате, че лекарите са замесени в схема с това да карат болни в определени болници. Защо? Кое ви навежда на тази мисъл? Навеждаме на тази мисъл това, че те не ни откараха в възможно най-близката болница, където ние живеем. Това е ИСУЛ. Отказаха да ни заведат в Пирогов и започна лекарят сам да търси къде да ни води, при положение, че ние му предложихме къде можем да отидеме. По думите на жената, към 11 часа вечерта в частната болница вече е почти празно. Установяват, че рентгена не работи. Поискахте ли да отидете на друго място? Ами не, защото те ни казаха, че сутринта ще бъде направена снимката и вече оттам нататък най-вероятно е за спешна операция, тъй като ако не се направи операция, 2-3 месеца животи остават. Защо? Ами защото ако се залежи, това е гарантирано. Ако не се направи операцията, това е гаранция, че тя ще почине. Кой постави диагнозата, че трябва спешна операция да се направи? Лекарят, който ни прие, дежурният лекар в болница Витоша. На база на какво постави тази диагноза? Така като е погледна. От този поглед жената научава, че ще трябва смяна на тазобедрена става. Спешно.
Добре, а след като се нуждае от спешна помощ, не стоеше ли въобще въпроса тя да отиде в друго лечебно заведение, където може да и се направи спешна операция, ако действително е нужна? Не. Те просто я приеха и решиха, че операцията ще бъде направена тук, в тази болница. Но тя се отложи с един ден. Да, един ден, два. С началото на операцията настъпват осложнения. Жената е преместена в друга болница, но лекарите не могат да я спасят и тя умира. Няколко седмици дъщерята прави опити да вземе документите от болницата по ортопедия, за да погребе майка си. И на поредното позвъняване чува това от управителя на болницата. Благославям ви да се смирите, така по-лесно да преодолеете загубата на вашата майка. Притеснявам се да не би да ви подложат, има главни адвокати, които се чуват как да изчелисенчат нещата и да опозорят човек, за да може да спечелят някой лев. Те са много хиляди са. Така че от тази гледна точка просто ви моля да бъдете разумна и да не ни притеснявате. И моля ви, преодолейте болката и скръпта и оставете на мир. Моля ви. С моята квалификация, аз да речеме, включително на международни публикации, сега в момента се гласа за доцентура, се подготвям, скоро ще се хабилитирам. Трябва да ви кажа, просто и тия стресове, които ще ми дойдат излишно. Управителят на болницата отказа да говори пред камера. Писмено той ни обясни, че за пациента е направено всичко необходимо. Осложненията са били твърде много. Дали има някаква договорка между ваши лекари и лекари от бърза помощ да бъдат карани пациенти в болницата? Договорка има между пациентите и лекарите от бърза помощ. Пациентът избира къде да бъде заведен. Пациентът може да избере цяла София. Това, което е записано, е, че пострадалия трябва да бъде закаран до най-близкото лечебно заведение, където може да му бъде оказана адекватна помощ. Така е, логично е, да. Така е, само че най-близкото заведение, като отиде в Пирогов, да речеме, цените са едни, в селската болница на края на София са наполовина цените. Говорим за здравно осигурен пациент. Здравно осигурените пациенти при фрактура отиват и плащат за имплант. Това, което вие ми говорите, са някакви последващи действия. И те имат едни баснословни цени от порядъка на стигат до 3000 лева. При нас цената е 3-4 пъти по-евтина. Затова хората ни обичат. Те са поискали Пирогов или ИСУЛ, защото ИСУЛ е най-близко. Е, в такъв случай, защо са докарани при нас поред вас? За това ви питам. Защо се води този разговор на мога да разбере? Това няма никаква връзка с лечението при нас. Но аз това ви казвам. Аз не ви питам по отношение на лечението. Въпросът е дали има насочване на пациенти към определени болници. Това не мога да ви кажа, госпожа. Това трябва да питате в бърза помощ, в централата. Има ли, няма ли и така нататък. Преди няколко седмици от фитнес, намираш се близо до околовръстното шосе в столицата, звънят на бърза помощ, защото млад мъж се е почувствал зле. Линейката пристига след 40 минути. Човекът иска да остане анонимен, защото част от близките му не знаят за инцидента. Когато дойде бърза помощ, в началото нещата изглеждаха така съвсем нормални, след което нещата за мен поне станаха малко странни. Започна сякаш разговор между доктора и придружаващата медицинска сестра, вероятно, при което се казва ми сега какво ще правиме, ми да видим ще го караме ли или ще подпише. Да подпишете какво? Вие разбрахте ли в този диалог между какво и какво ще избирате? Просто се подписваш, че не желаеш да лекува, да го кажем или да отказваш се от услугите, след което вече аз почнах да настоявам да знам ли нещо, ами състоянието е. Тежко, спешно, трябва бързо да ни откараме до София Мед. Значи директна оферта за директна болница. Самия разговор ме провокира и директно попитаха, не може ли до друго място, примерно до Пирогов. Не може, София Мед е в района. От локацията на фитнеса става ясно, че три големи болници са на почти еднакво отстояние. По права линия е специализираната болница по кардиология Сити Клиник, до която се стига за по-малко от 6 минути. На почти същото разстояние, но при значително по-сложен трафик са Света Ана и София Мед. След като отказва офертата, пациентът, който има всички показания за инфаркт, при който първия час е животоспасяващ, хваща такси. Линейките водят в определени болници, на които и се плаща на линейките 100 лева. Да, това е публична тайна.
На този фиш за спешна помощ директно са написани координати на лекарите, които трябва да бъдат търсени в съответната болница. Контролирането на притока на пациенти през линейките е един от лостовете за влияние върху приходите на болниците. Съществуват и наказателни акции. По неофициална информация, през последните месеци на служителите на бърза помощ е дадена устна заповед да не карат болни в Сити Клиник. От лечебното заведение признават, че в един момент линейките намаляват. Това ни учуди. От един момент нататък нас ни учуди, тъй като в нашата болница всъщност покрива целия диапазон, цялата палитра от сърдечно-съдови заболявания, както като диагностика, така и лечение. В края на миналата година рязко спира потокът от линейки в Пирогов. Имало ли е наказателна акция срещу Пирогов, линейки да не карат тук пациенти по спешност? Според мен това нещо аз не мога да го кажа на 100%, но като смятам, че имало такава устна заповед към колегите, които работят в спешна медицинска помощ, да не се карат от края на октомври и почти целия ноември месец, е имало такава наказателна акция към Пирогов. Защо? Защото тогава усетихме рязко сваляне на болните, които са докарани от екипите на спешна медицинска помощ и намаля изведнъж рязко работата, статистически погледнато 30 до 40% спрямо предишните месеци и предишните години. А защо се наказва Пирогов? Какво сте направили, за да ви наказват? Това аз не мога да кажа. А може да кажа този, който наказва Пирогов. Но доколкото знам, имаше някакъв конфликт. Директорът на бърза помощ, доктор Георги Гелев, който е с последно предупреждение за уволнение за лоша организация на работата, не беше открит за коментар. Използването на линейките за контролиране и насочване на потока от болни е публична тайна, но в Министерството на здравеопазването не знаят за такива случаи. Не сме установявали такива. Разбира се, пациента трябва да бъде закаран до най-близкото лечебно заведение, в което може да му бъде оказана съответната помощ. Но мисля, че това се спазва в момента, поне по данните, които имаме. И осъществяваме периодичен контрол. За практиката на насочване на пациенти през линейките признава бивш министър на здравеопазването. Понякога имаше насочване на определени доходоносни случаи, които биха донесли повече средства на болниците, към определени лечебни заведения. Защото достигна информация, която е абсолютно достоверна, трудно е да се докаже, тъй като тия неща не стават наявно и никой не дава бележка, че за изпращането на дадени пациенти с определени заболявания, примерно сърдечно-съдови, където се получават добри пари към дадена болница, се връща на съответния екип или център определена сума пари, което е неприемливо. Да, носят се такива слухове, но това са недоказуеми неща. Дали говори се, че с екипите на спешна помощ болници се договарят, срещу което екипите получавали някакво възнаграждение, така че тежко болните да не се карат в определени болници, т.е. разходоемките пациенти. Факта не е от вчера, че малко са болниците, които се наемат с тежко болните. Търговското дружество ще предпочете да харчи малко, за да има по-голяма печалба. Това е смисъла на търговския закон в края на краищата. Другата схема за насочване на пациенти е през общо практикуващите лекари. Това е договор, който частна болница предлага и сключва с общо практикуващи лекари. Цената е 70 лева за изпратен пациент. По този повод общо практикуващ лекар, чието име няма да цитираме, пише: изпращам ви гражданския си договор с псевдокомисионерните договори в частната кардиологична клиника. Но се пита в задачата, защо и другите имат същите договори. Това са 20 човека от болницата, като другите лекари нямат специалност кардиология. И само изпращат остри коронарни синдроми по талони номер 7 и по това получават 80 лева на изпратен човек. Правилно ли е или се заобикаля закона? Защото типично медицински за тази дейност не е необходимо да има допълнителни договори. Според лекар, пожелал анонимност, практиката на предлагане на пари за изпращане на пациенти към конкретни заведения е популярна. Цената е от 50 до 200 лева на човек. Нормално ли е частните болници да сключват договори с общо практикуващите лекари и на общо практикуващите лекари да се плаща за изпратен пациент? В едно съм сигурен, че когато се плаща нещо, задължително трябва да има договор и този договор трябва да го отчитат и двете страни. Тоест, ако има някакво заплащане, той да не е под формата на рушвет,
да бъде така регистриран, че да бъде за реално свършена медицинска дейност. Тоест, когато един колега общо практикуващ направи усилието да направи тези необходими допълнителни изследвания, които са необходими за болничното лечение на един пациент, имам предвид такива, бих казал, по-общи проблеми, като анемия, бъбречна функция, алергия. Тоест, когато колегата е положил усилие да подготви пациента, на който предстои болнично лечение, и той ги е извършил предварително, и те са регистрирани по някакъв начин, е нормално за тази дейност да му бъде заплатено по договор. И това е насочване на практика на потоците, основно в частни болници или поне в болници, които плащат за пациент. Така се получава. Ако болница... Не ви разбрах. Поставяме нещата на конкурентна основа. Няколко болници, едните предлагат договор на общо практикуващия лекар за изпращане на пациент, другите не предлагат. Тоест, общо практикуващия лекар е финансово мотивиран да изпраща в болницата, която плаща, а не в тази, която не плаща, независимо от това как преценява качеството на едните и на другите. Да, звучи логично. Звучи логично. И се получава, може да стигне момент на за наддаване на пациенти. Това нормално ли е? Срещу което аз, бидейки член на управителния съвет на Дружество на кардиолозите в България, преди 7-8 години алармирах за тази потенциална възможност. Че ако не се пресече тази практика на време, а практиката е задаване на пари под масата за насочване на пациент, може да наистина да се стигне до наддаване, което ще изкриви тотално практиката. Договорните практика... отношения също водят до наддаване. Ако едната болница дава 100 лева на пациента, другата 150, пак сме в ситуация на конкуренция. Казах какво имам предвид. Не трябва да се дават пари под масата и не трябва да се дадени само за написване на направление. Нормално ли е GP-та да имат договори с частни болници, за това да им се плащат пари, за да изпращат на всеки изпратен пациент там? Това най-малкото нарушава правото на пациента, защото пациента трябва да избере в кое лечебно заведение да отиде. И ако пациентите добре познават своите права и ги упражняват, няма как нито джипито, нито линейката да го закара някъде, където той не иска, защото пациента трябва да бъде попитан. От Здравната каса обясняват, че закона не забранява сключването на подобни договори. Закона не забранява това, но не мисля, че е професионално. Аз лично, ако бях практикуващ лекар, не бих сключил такъв договор. Защо? Защото не е професионално. Не е незаконно обаче. Откъде е впоследствие? Това означава наистина търговия с пациенти. Повече болни, повече приходи. Принципът, на който работи българското здравеопазване. Междувременно повече от месец Мариана Ганева чака отговор от институциите към Министерството на здравеопазването, защо майка й не е откарана в най-близката болница. Чака и резултатите от аутопсията, за да разбере причините за смъртта. Последното, което е чула, е, че скоро няма да стане. Следващата седмица очаквайте втори епизод на поредицата Търговия с болни. От мен приятна вечер!